Kde vidím vládaní koučingu. Много се умее да си ги изиграе, изключително силно съчетание, много артистично. Тя е много красиво и много талантливо момиче, но не успява да се събира на състезания, за съжаление. Допусна грешка, но доколкото знам, тя също се възстановява от травма. Явно не е успяла да се подготви по най-добрия начин. Даже до последно не знаехме дали ще участва на това европейско. Тя беше вкарана в списъците в последния момент. Точно така, да. И както видяха зрителите, грешки се допускат обикновено на малки, дребни елементи или когато уреда виждат, че в добре насочен нали, идва добре да го уловиш и точно тогава става на вниманието и уреда пада от ръката, както за съжаление нашата Боряна вчера направи две грешки. Абсолютно от невнимание и прибързано. Ето тук, пак от ръку, с лента. Украинския сектор подкрепя сериозно своята гимнастичка. Ви пожелавам успех. Форма. Явно не е имала достатъчно време да се подготви. Доста по-бавна е в игра. Прави по-тежки скокове. Тя наистина прави фантастични скокове. Сега се лечи си малко това в изпълнение. Да й пожелаваме времето до Олимпиадата да изстигне, да се подготви и да, нали, да се представи да по-добър вид. Спортна форма. И самия език на тялото и подсказва точно това, че не се чувства уверена и подготвена в себе си. И честно казано си беше изненада да я видим.
тук в Варна. Да, явно са решили да има една проба преди Олимпиадата, защото е много важно да се пристоти за Мустафаева. Много добре. Това, което разбрахме за новия правилник е, че елементите, които са от техническа стойност на уреда, специфичните, ще носят по-високи оценки. Нека да изгледаме Никола Ченко. Ще поясня. Браво. Музика. Не трябваше да правите следния елемент, защото той не се зачита след музика и има в изпълнение наказание 50-ти за това, че завършила след музика. Личи си, за съжаление, че не е във форма. До посредата на съчетанието беше добре, след което явно да, имаше спад и явно не издържа цяло съчетание. На мен лично ми е много голяма любимка, много мащабен състезател, не стига килима да направи всичко, което иска. Надявам се, че за Олимпиадата ще е във форма и ще покаже каквото може. Типична представителка на украинската школа. Ни още повече с лентите. Да. Но пък успя да ни подготви по най-добрия начин, така че всичко се забравя. Аз го помня с насмешка сега, нали, въпреки много. С хубави чувства и много интересна история. Да. От времената тогава. Сега ще видим Влада за първи път с трико. Много красива. Са нейните пируети, които очакваме да видим. Съжаление, допусна грешка, но спаси топката да не излезе извън терена. Така, да. Но много по-добро състезание, отколкото първите два дни. Беше по-неуверена. Беше по-трудно. Днес по-добре игра.